Казвам се Красен Кръстев и съм кандидат за народен представител от политическа партия ГЕРБ. Аз съм оптимист. Вярвам, че нещата се случват с постоянство, много работа и екип от хора, на които вярваш и можеш да разчиташ. Моята философия е да давам всичко от себе си, за доброто на хората в моя град, в нашия регион, в моята родина. Заедно трябва да следваме поставените цели, за да живеем по-добре и да сме сигурни, че това е нашето време, времето на една стабилна България. Ние сме екип. Когато един от нас участва, участваме всички. Заедно. Заедно! Гласувай в квадратчето с номер 9 за политическа партия ГЕРБ. Гласувай в кръгчето с номер 3 преференциално за Красен Кръстев. Купуването и продаването на гласове е престъпление.